И здравейте, Майнкрафт потребители, аз съм Майнкрафт България, БГ. И ще снимам днеска на Snake Events с моя приятел. Така, да почваме. Майнкрафт. Ох, много лъгва. Нямам храна, нищо нямам. Чай ви, май има китове. Той да същите работи бахти. Аз без храна може да съм. Паднах. Лоша работа. Кой най-далече се телепортна при него? За съжаление не би. Не, без. Така и пак паднах. Вземете от евента Snake. За сега наградата ще може какво? Много лагото сървър, бе. Бахти. Падна. Много лагва. Падна. Това беше най-голямото падна. Кой първи да отида? При неговата опа. Успях. Админе, успях. Просто мога успях. Редовен е Ферчо Тролс. Той е редовен. Така. Пак се спитам. Така. Тук ли са? Минаха го май. Шматюли? Да се запълнят. Някой ще ме килни. Бавни сте, бе, моите момчета. Малко е соло тук. Така. Аз сега не мога го мина той. И много ми лагва. Тук резиденция има ли? Аз преди 5. Чай. Аз взема сетна пълна. Не има ли ресове? И... Да. Мисля, че това ще е от нас. И довиждане от мен. Довиждане.